Благовеста и съм медицински фелдшер, K-Power инструктор, рейки терапевт, треньор по личностно развитие. Занимавам се с работа на подсъзнанието, с движението на енергията в тялото ни и с връзката ни с Създателя ни. Създадох тази група Здрав дух, здраво тяло, за да ви науча как сами да се излекувате завинаги от рак, диабет, множествена склероза, Минеров синдром, високо кръвно налягане и много други заболявания, за да ви науча как да взаимодействате с другите хора, как да постигате целите си в живота си и как никога да не губите енергия и ентусиазъм по пътя на постигането им, за да ви науча как да подобрите взаимоотношенията в семейството си и как да си подобрите взаимоотношенията на работното си място. След консултация с мен и след като приложат моите инструкции, моите клиенти след това са съвсем различни хора. Давам им знания как стъпка по стъпка да се променят и да напредват в живота си, като са здрави и успешни. И наистина, само след месец, 2 или 3, тези хора са оздравяли от рак или от по-горе изброените заболявания и са разрешили проблемите си или са сбъднали мечтите си. Тези хора са здрави и живеят съвсем различен начин на живот, след като дойдат на консултации при мен. Работила съм с много хора. Получавам непрекъснато много добри отзиви. За щастие, не искам да звучи като самохвалство, но нямам нито един недоволен клиент след консултация с мен. Развивам се и се самоусъвършенствам от много години. Правя го за себе си, а сега реших да помагам и на хората. Преминала съм през много неща. Била съм и на дъното, била съм и болна. Казваха ми, че ми остават само 5 месеца живот преди 7 години. Приложих всички тези знания, които научих, и сега съм в перфектно здраве. Имам чудесен, прекрасен и щастлив живот. И съм в хармонични отношения с близките си хора, приятели и колеги. Искам да благодаря на всички последователи в тази група Здрав дух, здраво тяло. И много се радвам, благодаря ви, мили хора, че четете и харесвате публикациите ми. Ще се радвам и ако приложите наученото тук. Благодаря ви, мили хора, за топлите думи, които ми пишете. Те ме окрилят, за да бъда още по-активна. Благодаря на всички хора, които се възползват от консултациите ми. Благодаря ви. Така че, мили хора, благодаря ви, обичам ви и ви очаквам на консултации с мен, след което ще бъдете здрави, щастливи и успешни хора. Благодаря ви за вниманието. С вас беше Благовеста.